Уважаеми дами и господа, 120 000 лева от системата на Маркелев и Грандитно да бия по-малко от 5 години, за 20 години за Windows-а по информатика спрямо образованието ми, да използвате черна едро бяла тетика нарочно няма да се видим, със сигурност, защото сте престъпници. По 500 лева, по 1000 лева или за мен е това нещо, моето мнение. Законодателното право и продължението е липса на желание. Но с моите два пъти и от двете компании от 2500 лева и по 15 000 лева до 30 000 лева сравнява числото 155 000 лева до 155 000 евро изплащане от тази вакансия за едно жилище, за един автомобил, за едно възграде 20 години на 15 на 16 години. This is very, very not serious. Това е много несериозно. Алекс? Сега ще обясня, Алекс, как мога... Сега съм тук до кофта за буклук, малката кофа. Като във всяка местна власт има различни кофи за буклук за пушачи. Сега ще обясня какъв начин представят на кафе. По какъв начин на кафе се представя реално погледнато в следващите видео материал, който кача. Медиа, миди-меди, съвкупност от миди-меди. Платформата е шапката на голяма медия, която е информационно-технологична за времето. И естествено, това е начинът и пътя от по информационните технологии, по начина, по който ви го обяснявам, защото и начина, по който е нула, някой ден ще струва нещо и бъдещ протоверен open код, отворен код за развитието на българската общност, общности, необидна форма за в други държави българи, които са съвкупност от струпване на население в друга държава, така както и в България. Българите са собствената си държава, който е нормално. Представянето на такъв като мен е да, шефа, собственик на създателя нула, пример на мейра Group W, пред регистрация, ние го знаем това нещо, проверение, имаме анализ, имаме тази информация. От Google анализаторската информация от частния характер от бизнеса, естествено, ако интерес за пътната безопасност от държавна гледна точка за Европейския съюз, за Европа, за държавите, е нормално това нещо, но аз, моята организация е развита в дистанционно, естествено в САЩ, в Русия. И не е смешно, защото Германия, в Франция, в Англия, в Италия, защото аз съм си избрал тези държави и в Испания от гледна точка на щралсовото яйце и щралса, както и бика и бизона, бизона, относно месото, храната и начина, по който съм развил, е доста добре. Канадските дървета, относно мебелното производство в Канада също. Японското ми мислене като български компютърен чип мозък, български мозък, по информатика на теория на практика, по начина, по който съм го представил, презентирал, обяснил, е нормално. За децата, бъдещото поколение ще ви обясня също така какъв начин български деца, студенти, ученици, бивши и настоящи може да се направи един въпрос. Влизате с позволението естествено и обяснението пред родителите, от родителска гледна точка, родителите да обяснят на 16-17 годишни, че този сайт е забранен и трябва да носиш отговорност, ясно и точно, да се вземеш на два яма кукла, струва примерно 100 единици. Тези 100 единици, за да изчисти по естествен начин снимка на някакво лице, може да е допустима неограничено число по математическа гледна точка, да се нарисувате с скелер и структура на скелета относно продължението,
И... от метал с силикон облепен вътре в самата надваема кукла, свързана и уплътнена, допълнително с смарт-телефон за очи, нарисуван направено по естествен начин с говора, с още един смарт-телефон примерно, всеки ред може с облекло, с дрехи, да се превърнете, да се движи с команди и да има прости команди за едно елементарно като човек. Цената, това което аз запазвам правото си за производство от днескашна дата, от миналото, 20 години, но само с начин по който че аз си отгледам такива, семейство ми Алекс, децата ми реално погледнато, от църковна гледна точка за разповедание, от чиста гледна точка, мисленето, начин, по който ви го обяснявам, космоса е неограничено, защото аз също имам няколко планети, които са неограничени, достъп, което е обяснено по някакъв начин. Това е по избор. Но ако трябва да се поддържа нещо, което е свързано с компютърни програми, обслужване, кол-центрове, административна гледна точка от Републиканска демократична България, защото България е република, ДСП, СДС и естествено царийското монархия аристократично мислене от българска гледна точка се оформя и социалното мислене. Малкия, среден и голям бизнес, както и класата, не е разделение на хората, защото хората са твърде различни, но по доходи от анкети, от проучвания, това не е най-важното. Важното да имате чисто изпретното облекло, което е скрах с времето, с модата, нещо, което е близко, променливо и може да се вземете едно яке, 10 години едно и също. Например, 20 години едно и също, но да е ново, лек апгрейд, защото се промени. Така че не е ограничено. Благодаря за вниманието, както и за качеството и продължението. Цената е около 5 до 15 хиляди лева, зависимост как го направите, откъде вземете, колко ви е труда, какъв начин, дали сте трудили и така нататък. Аз съм го застраховал с софтуерни програми, защото е по-икономично, това е моето презентиране и е по-добре. В различните бизнеси, скритата реклама и запазването да не се цапа, с плакатите най-добре е с телевизор. Ще ви кажа защо. Защото от общинска, държавна, частна, смесници характер, друг тип коментиране на тема, относно запазването и естествено с продължението на чистотата и хигиената, ако изчислите напечатването на един плакат, спрямо един телевизор да го нарисувате и рекламното пано, изчистването на рекламата и неуловимата част на рекламната част на оптиката на окото му разгледа, както и в производството, напасването едно и също, с променлива част и напасването на кодилото. Номер 155 с ламборгини, естествено, трябва да се прави разлика, а не да целите човека спрямо, че не носа часовник, защото усещам ясно момчета, трябва сметка, здравето на първо място. Благодаря за вниманието. Както и с българския москвич. Доладата до ламборджинито и модерното мислене, както и с очите, трябва да знаете, че във българското производство на автомобили може да засхрани икономика за 100 000 до 20 до 30 000 автомобила българско производство и разпространението по някакъв начин при естествено правилно модернизиране с пробния код. Пробния код в моя робот е open, отворен код е реално погледнато и не е копиране на нещо правилно, което е създадено. Просто наименуванието съвпада. Съвпада наименуванието. На български език.
отворения код на Google Translate не е хаос, просто системата предлага нещо. Единственият материал е чистотата, хигиената, поддържането, водисването и излъскването от технологична информационна гледна точка. Също компютърна програма съм се го застраховал това нещо. Ако имате тези данни и тази информация или вече имате, поколението е застраховано. Това, което мога да кажа, както с графита, по начина, стандарта на един бизнесмен, на група на бизнесмените, на бизнеса, на облеклото, начина, подхода, идея, не идея, аз не давам идеи. Аз това го запазвам за себе си и го презентирам като предложение, като мислене по начин. Аз безплатно не давам зърно или хляб, кебапчета, кюртета, моркови, компютри, автомобили, пуйки, прасета, крави, домати, краставици, телефони, якита, дрехи, шапки, сутиени, боксери, пица, баница, пушки, каквото са сетите. Благодаря за внимание.